визионери. А всъщност на един род, на един народ, на една нация, силата й е в хората, които смеят да виждат, да провиждат бъдещето такова, каквото душите им мечтаят. И това е моята най-свята дейност към бъдещето на България. Да събуждам сърцата и умовете на децата и да им припомням, че силата на мисълта е реална сила. Сила много по-голяма, отколкото човек предполага, докато не започне да го ползва. И когато започне да го ползва, той всеки ден става все по-добър в това да дефинира по-конкретно какво иска, да обмисли в широката перспектива дали точно това, ако ти се сбъдне, всъщност ще бъдеш на печалба. И всичките тези неща, аз го наричам училище за визионери, приказно училище. Всичките тези неща ще можем не просто да ги изговорим с децата, а да ги практикуваме. И всички мои събития биват заснети от Михаил Андреев Тодоров Пати, след което ще ги качим отново в сайта ни приказка.онлайн. Така че ако не сте от Бургас, но искате да присъствате на нашите срещи, имаме за родители една директория. Като кликнете в нея, ще откриете записи от срещи на живо. Там стоят всичките ни срещи по градове, по институции, по учреждения, в които аз съм събуждала пламъка на живота в своите слушатели. И съм сигурна, че в този забързан свят, ако си пуснете просто едно видео и си шетате нещо вкъщи и си го изслушате дори, ако нямате време да го гледате, това ще ви даде много заряд за бъдещи смели действия. Абсолютно съм убедена в това. Така че подарете си лукса да мечтаете на широко, заповядайте в Бургас или заповядайте в сайта приказка.онлайн и вижте какво се случва в България в днешно време. Защото, както майка Тереза е казала, ако ме викате в организация против войната, няма да дойда. Но ако ме извикате в организация за мира, ще дойда първа. Ще доведа и приятели. Та приказно училище е организация за бъдещето. Аз работя директно за бъдещето. И в